отсъдената дуспа в самото начало на срещата промени идеите ни, промени стратегията ни за водене на матча. Психологически отбора не е стабилен и това се вижда в представянето последните няколко срещи и доведе така до психологически дисбаланс. Получихме втори гол, който трябваше да направим нарушение, ние не го направихме и така лека по лека се стигна до тази загуба.